В навечерието на един от най-светлите християнски празници, аз и Лени направихме една малка символична картина, която отсветихме. Лени я отсвети и прикрепихме на този картон. Сега трябва хубаво да я залепим по края. След което, ето, залепваме я. След което идва другата част, в която с пастел и с боички ще довършим цялата останала част от нашата великденска картина. Лени може да започва да я прави, а ние ще ви я покажем в завършен вид.